И се обаждай го пак. Педал. Тук съм. Там ли съм? А, лъжлец. Лъжлец! Айде, скозудуй. Айде, молотовка. Лъжец! Що направихме така, бе? Лъжлец. Ой, Ланко, ей! На Те баса, влизат. тапак. Митко, гледай горе, Митко, гледай горе, брат. Аз горе ще гледам, а долу. Долу гледам аз. Ма и да смокнеш много хубаво, да. Мацки Пикна, специално. пикна. Абе, не е хитнат, бе, лъжец! Пикна, казахме, тапак. Аз чух хитнат. Не, той пик. Митко, виждате, Митко, Митко. Читаме, брат, не, тръгвам се, тук не ми харесва от места гледам. За Колевна, бе. Лагна ми играта. Лагна ми играта. Да. Оф, не, шутки, че. Заби ми играта, не знам дали защото му били. О, но е, сега ще пръсна точката. Заби. Ей, за твоите глички ще замине, разбираш ли, мам? Чичо скруч. О, за Колевна, бе. Колевна? Франко ли? Нет. Колевна, бе. За Колевна, бе. Колевна, бе. Вътре, бе, глупак. Абе, не то, бе. Кой, бе? Тук са. Патен. Ей, дори бежа да те убява, човек. Оле, видя ли го това, брат? Матафака, бом, Франко, искам спокойно да действаш. Чакай, Ланка! Спокойно искам да действаш, Митко, искам те хладнокръвно. Аз го очертах това, на малко един, на малко един. Аре, ми пежеш, искам 4 губи. Малко. О, Една, уби го, една, уби го. една. Един на едно имаш. Без притеснение. Брат, не му трябва едно. Оля, Две. No stop. Не, no stop. бах ти слаби тип, майн. Между. Норди това. Франко, дропни. Не пак да дропне. Добре. Дропне, да, искам. Дай го. Къв дигъл ти отлично. Брутален дигъл. Не, Има друг дигъл ето пак. Кой за другия дигъл? Той Митко го открадна, а не. Много просто. Овча ще изкрак клавиатурата, брат. Клавиатура? О, дисконекта ми с мишката. Тук са. Франко, тук са. Не го слушай това. Не как стреля. Оле, помощ, Вълчо, помощ. Аз как да не го слушаш? Ще не помогна. За какво е, брат? За какво трулиш, бе, майна? Така за кефче. Ой, те ще протиля флашката, брат. 7 флаша фърлиха. Митко, искам много да сволим. Виж сега страни 2 пъти искам 5 голи. Я храм кондакси. Кондакси. Знае кой е. Всичко има край. Любесен. Аз също 5 кила, 5 глави съм набил. Мен. О, мен. What man? I don't like men. Бисмилlah, скирт. Вънка ще. Кой е вънка? Те всички са нато. Всички са тук. Абсолютно целият отбор се крие зад червения флаг. Яма гус. Не само, че наближам, няма пика. За нея скачам. Така не мога да видиш. Виждам ги, как ще ги виждам. И те ме виждат. Чакай. Мачо! За тях. Маня.